Разнопосочни съмненията на фен-клубовете на Левски след срещата с Бойко Борисов. Едни застават зад настоящото ръководство на клуба, но други подозират, че феновете ще бъдат ползвани за лични бизнес цели от спонсора. В момента имаме едно авторитарно управление, едно еднолично управление, което не допуска привържениците до каквито и да било разговори, срещи или решения по наболяли въпроси, а те са наболяли вече цяло десетилетие, може би 30 години, когато ние сме се обръщали към текущото ръководство и собственици с готови, разписани стратегии за официализиране на взаимоотношенията, за сътрудничество, за помощ, за работа, те изобщо не обърнаха никакво внимание на това. В момента, в който са подложени на някакви проблеми с някакви техни бизнеси, с които ние нямаме абсолютно нищо общо, те се обръщат към нас и се опитват да преравнят любовта към Левски с някакви зависимости или някакво отношение, което ние трябва да имаме към техните бизнес проблеми. Друг е въпросът, доколко всички привърженици на Левски са на едно мнение. При публиката на Левски е отражение на българското общество. В българското общество няма съгласие по основни въпроси, които ни касаят нас тук, сега и за в бъдеще. Същото важи за публиката на Левски. Има хора, които сляпо могат да последват човека, който дава парите, без значение, както каза Митко, дали те са морални, неморални, законни, незаконни. И има други хора, които смятат, че нещата не трябва да стоят така, защото, примерно, Левски е ценности, Левски означава някакви неща и лозунги в нашите глави и идеали. Тепърва сините запалянковци ще се събират, за да решават какви ще са бъдещите им действия. Те може да бъдат протест на трибуните на стадион Георги Аспарухов, стъпки за преодоляване на така наречения модел бащица или придобиване на акциите на тима.